Welcome to my crib, bitches. Now you can see my kitchen, yo. See my kitchen, bitches. I get everything for free from here, though. You know, I don't look the price because it's for free for me, though. You know what I'm saying? Oh, come to my place with the glasses. You know what I mean? Мъдри приказки. My session, the books, you know, my glasses. Горна Оряховица има ли? Yeah, Bulgaria, bitches. Yeah, Bulgaria. The best city to live, bitches. God damn, yes. Stop cigarette. Stop smoking. Oh, this book is special for you. No. And for you too. Откажем живот. Как да откажем цигарите за винаги без да напълнеем? Двойника на Любен Дилов си. Кама има някакви скрити пари, защото... не може да Боже? Иза ми така. Как да те накарам да отсаднеш? Извинявай. I'm sorry. My bad. Каспар някакъв сад фейс. Колко струва порядъчното момиче? Порядъчно? А не порядъчното още е по-скъпо. Стъпто. Си като на Явор. Какъв чудесен ден, искат се да дишаш с пълна град, скъпа дишеш, което имаш. Едно погрешно движение. Хилари Клинтън пита дъщеря с Челси. Дъще вече правихте ли секс с твой приятел? Какво да ти кажа, мамо, според татковите разбирания още не. Браво, Джа! Бундинка, звъни на приятелката си. Как си? О, мила! Абе, си му го забрал. Аз съм Будапеща. полубременна. Гоша, ти Обади се, обади по-късно, че ме се париш. Не, Будапеща бе, малумник. Къде си лиши? Я? Божо! Божо! Вижте каква книга на Арес, мен. къде е Будапеща, между? О, е! Кама Струтра, Кама This is Струтра. especially for you. Арес, къде е Будапеща? Будапеща. Факти за Вагнер. Оре, господи. Ваджайна. Анжарсан. Не. Come. Didi. Wait. Я. My granny. Трите прасенца. This is how my dog. It's my kitty. Do you want to see my dick? Оле, божидаре. Dick? My dick. Ooh, my Значи shoes. Будапеща първо се е казала Пеща Буда. Her dick? I can show him mine. Стига бе, Дреш. стига го. Штък, бац. My очо. Я виж, той е новия брой на Playboy. Във всяка страна гледах всичките плейбойове. Сефте. Иан Сомерхолдър, Ианчо. Джастин Бибър. It's old. I know it by heart. Плейбой. Твой плейбой. Hungry. Гладна съм. Кът си. Гладна съм. Хубаво, аз какво направя? Хем боли, хем сърби. Хем имаш киста, хем нямаш киста. Хем.
Оле, този филм, брат под прикритие. Гошо, това е някаква класка. Чудовището от черната лагуна. Да. Черно е. Ето с деци на хузил маска някаква. Но той този филм от 50-та година. Какво искате? Немски. Дойч? Да. Джерман. Първите... Джерман. Не, това ще го подаря на госпожата по немски. German language. German, you know? No, it's Bulgarian. No. We buy from one other guy. My girlfriend was There is no Bulgarian. Е, това за мен да ми го подарите за рождения ден. Най-интересните експерименти за деца по химия. Коло. Ето го. Господина по химия като малък. Направо. Толкова е красиво. Оле, брат, Диди, някой от Диди. 50-те човек, гледай. In the 50s, they are like... God Like damn. this, like... the hippies, they're like... Oh my god. Peace. Искам да взема някакво сега. Оле, що ми как now- съм се размазала, бе, малумици. Така е по окото долу. Така е Че модерно. ги няма не всяки тия. Бяха едни много такива за... Харесва ли ти, Диди? Фиш. Фиш. Ди? Рибалка. Оле, Гошо, някакви Oh my генгста. god. It's okay. Yeah, hell yeah. It's so beautiful. Hell yeah. Yeah. 6 минути клипче. Оле, сега не мога да снимам. О, айде да си набивам пръта. Happy birthday to you. За да не е тъпа, за да не е бах ти гадната, брат. А? Кой бе? Бах ти гадните вежди имаш, човек. Таспа? You want to buy a perfect girl? Buy Barbie. Боже, Ама сега е тръж малко по-скрито и така се. добре. Ама този клип трябва да го изтриш, трябва да го видим да го изтриш. Да, бе, да. Снимай там. Какво станало? Чек само като го чекнах и като видях, че струва 15 лева, знаеш как ми фумат бата. Оле, много сладичко. Улеле. Малка мишка. Ужас. Ужас. О, сиди. Айде, замина. Гошо, елто и легенче ли ще така да... Жакузи. Oh my Много ти god. баса. Оле, ти много ти мириш. На ягодка. Ма това на ягодката много яко мириш, брат. Не. Аре, наглед. Да. Оле, брата, О, дрога. Дрога. ги пратя на Елина, човек. Да? Тя Ще постоянно дава си за вземаш 3 лева, човек. Гледай, какво ми плащаш. Ама са побайчиш. Мои такива и такива, човек. Айде. Чавен О, са май гад. И аз ще взема двата видео. Ще има сега, че 60 броя, 200. Боже, скрита камера. Oh my god. Хайде, бе. Айде. Отиди. Или отиди. Didi? No. Clothes for your future baby? No. Bebek? No. I like this t-shirt. No. Да. This here. Monkey. This here. О, да. Бебек. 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 Бибик. Ня.
Боже, 10 минути. 10 минути клип, брат. Very big clip. Ей, ми снимай до... Хайде. О, что султана. We are here for the drugs and guns and... Just give me the guns. We are here for the guns, for the... We are here for the drugs, for the guns, for the money, no? Security. Bebek, where is that? Снимай моето тяло, оле на балкон. Ой, тъй там, парата. Да, поръжа. Някой момент даже няма знам. Кой е? Мерси. Ще ги поизве? Да. Говорим ефекти. Гади. Мистер Тумбак, джентълмен. Видях, снима ли този джентълмен, какъв е някакъв бизнес? Чао, Каплан. Жал. Айде. Айде, вънка сме от Каплан. Чакай, не да снимаш, то тук май няма да се види нищо. Чакай. My brother from another mother. I'm here from my brother with some... I'm here with my brothers from another mothers, with my sister from another... You know what I mean. If you know what I mean. Yeah. О, виж луната, каква е яка. Курдемек. Ти пък. Бах си кой як се получи. Курдемек. О, я виж колко яка луната. Курдемек. Чико. Е, Чико. Бързо. Диди, crazy. Ей, йо. Very good from you. Гошо, искам да запазя това нутелата за мене. Само на тебе? Не, Аз последната. още едно. Последното, чули? Добре, буркан ще мога да дам, ако искаш. Да. Добре. Ще го спренем отвътре с водата с кафяло и иди да пълни. Що? Искам твоето тяло. Оле, майко, не ядем нутела. Леле, гледай само по парче. Леле, квалезачка братле. Айде, прекъсвам за реклама, че много дълго стана. Рекламния блок.